Сега обръщаме поглед към един топ спортист, който изпраща една от най-успешните и щастливи години в живота. Футболистът Мартин Камбуров подобри рекорд на почти половин век. Той стана голмайстор в първенството на страната ни за всички времена, а от малко повече от година се радва на първият си наследник. Компанията на сина си и любимата жена Мартин посреща екипа ни в новия си дом в Пловдив. Венета Георгиева е при тях. Здравейте, казвам на Мартин и Гергана и благодаря, че ни приехте в вашия хубав дом, точно в тези хубави светли коледно-новогодишни празници. Ще бъдем с това спортно семейство, спортно заради Мартин. Страхотна година изпращаш, рекордьорска. Благодаря. Ами да, добре дошли първо. Благодаря. Наистина много хубава година за мен, да подобря този рекорд, който е от толкова дълго време. Разбира се, че е много хубаво да постигнеш този рекорд, който е почти 50 годишен и едва ли някой ще го подобри. Гери, колко години сте заедно с Мартин? 8 години вече. 8 години, най-големия подарък, точно преди година почти. Да. Най-големия подарък е малкия Мартин. Какво промени това в вашия живот? Ами коренно го промени, осмисли живота ни, радва ни. Ако искаш и нямате нищо против, може и да го покажем малкия Мартин. Разбира се, таткото, стига да е в настроение. Таткото да каже, промени ли това по някакъв начин твоето усещане? Знаем, че си голям професионалист, толкова години в футбола на най-високо ниво. И когато се появява Мартин, какво се промени в това отношение? Ами, трябва, може би, човек да го изпита и тогава, в началото и аз, преди да имам така син, дете, не осъзнавах и всеки казваше, ако имаш дете, ще видиш как. Наистина, това е най-хубавото нещо и наистина променя много ежедневието ти. Дори да имам тежки моменти, тренировки, примерно в моята си сфера в футбола, и загуби след матч, когато се прибереш и го видиш, така всичко забравяш. И най-хубавото нещо, не вярвах на хората, не че не съм вярвал, просто ми беше малко така, гледах отстрани, като кажат, абе, ще видиш като имаш дете, сега вече знам и наистина хората са били прави. Че това е най-хубавото нещо и така осмисля всичко. Това е дългочакания плакет. Да, това е най-ценното ми отличие. И този плакет узаконява и тези 254 гола, с които подобрявам толкова дългодишен рекорд. Тази обувка и почетния знак на Стара Загора са ми от кмета, от клуба Берое, от цяла Стара Загора, която символизира именно този рекорд, така че съм благодарен. Но наистина този плакет е така най-важният в моята кариера. Многото ти други медали и купи? О, да, имам доста купи. За нападател съм избиран на А-група, мисля, че 5 или 6 пъти. Имам медали с шампион, с Ал Ахли, с Дубай, с Локо Пловдив, така и суперкупа имам. Доста награди, всички са ми в Свиленград, който баща ми ги съхранява и така има инициатива от него и от общината в Свиленград, която ще направят една такава, може би, един кът, сложат в залата в Свиленград, за да може един ден децата, които минават оттам, да излезне и новия Мартин Камбуров, да се запали. Много хора са те поздравили за голмайстор номер 1 на България в историята на професионалната лига. Много пък сигурно са пропуснали. Къде те заболя и къде се зарадва? О, никъде не ме е заболяло, защото получих поздравления от футболисти, които са икони в българския футбол. Христо Стоичков, той е един от първите, който ми честити. Христо Бонев, голмайстор номер 1 за националния отбор Димитър Бербатов. Много хора, да ни кажа, и много ливскари от Войн Войнов, през Пламен Гетов, Гонзо, Георги Иванов. Ще пропусна някой. А Петър Жеков? За така моя не радост. Не ми е поздравил, но все пак
може да има някаква причина човек до момента. Стоичков е и човека, който те викаше в националния отбор. Защо сърдиш ли се на другите треньори? С две думи, защото това е вече зад гърба ти. Да, при Стоичков, когато беше, бях викан така доста редовно. Не се сърдя, така ми се стекла кариерата. Аз лоши чувства не тая. Напротив, когато този рекорд стои, тези цифри стоят срещу моето име, ме прави още по-щастлив и съм стигнал до тук с много труд и честност и никога иначе не съм бил лансиран, бутан и ми прави много по-ценен рекорда от всичко друго. Оставаш ли на кръстопът по отношение финала на твоята кариера? Защото ти подобри рекорд, към който отдавна се стремиш и който си положил много усилия и все пак се случи. Има още един обаче, който би могъл да подобриш. Това е по брой участие в елита в А-група. 13 мача ти остават. Да, остава един такъв рекорд, който също е голямо постижение. Държи го моя колега Георги Илиев. Не съм взел решението дали ще продължа след нова година. Има още можби, но така на 90% мисля, че да не кажа и по-голям, че ще се откаже. Много ще ти липсва футбол, знаеш го от сега. О, със сигурност. Сигурно ще ми липсва, но пък аз съм от щастливците, които успяха да го играя малко по-дълго от моите колеги. Това е най-хубавото в моя случай, че успях да се наслаждавам на това, което обичам, да го правя толкова дълго време и то да го правя доста добре и успешно. Най-малко с малкия Мартин може да тичате тук, да го учиш как да рита топката, имате хубав двор. Задължително, стига да има желание. Ето го. Футболист, артиста или каквото и да е. Къде си, тате ти? Тръгнахме с играчка. Тихо. Бубка. Здравейте. Кажи здравейте, мамо. Добре дошли. Айди да махнем бибата. Айди, мамо, да махнем бибата. Гери, добро дете ли е? Много. Много е послушен. Да, голяма душичка е. Ти искаш нещо да кажеш? Обичава да тропаме по масата. Това е миналогодишния коледно-новогодишен подарък. Сега какво си пожелавате? Аз така като гледам COVID ерата, ви е донесъл хубави неща. Изключваме, разбира се, коварната болест, през която разбрах, че сте минали, когато си била бременна. Бременна, да. Но леко го изкарахме. Бяхме доста притеснени в началото. За нас тази ера донесе само положителни емоции. Той стана номер едно голмайстор. Малкият се появи, което е най-голямото богатство. В нов дом живеете? В нов дом се изместихме. Как се запознахте ти? Била ли си спортистка? Не, въобще. Аз съм спорта с каране. Случайно чрез приятели се запознахме. Преди 8 години? Да. Не, преди повече години се познаваме. Ние се познаваме поне от 15 години, откакто той беше в Дубай. Но от 8 години сме заедно. Като каза Дубай, той е бил и в... Точно в Дубай, бил и в Китай, в Гърция, за малко насякъде ли си го следвала и какъв е живота в чужбина, когато сте по този повод? Ами не, аз... Ние почнахме, когато вече си бях в България да се виждаме. Преди това се познаваме така чрез общи приятели, но не сме били заедно. И вече, когато аз вече се прибрах от Китай, така нашата връзка почна. А твой режим какъв е, Марти? И моя е, като на всеки колега, сутрин ставам така. Първата ми работа е да пия кафе. Много обичам кафе. Тренировка, обяд. Почивка. Почивка, ако имаме втора тренировка и така и вечерта при малкия Марти. Когато си бил, например, в Китай, там как свиква един професионален спортист? Отиваш, не знаеш език, отиваш в чужда среда, друга култура. Същото се отнася и за Дубай. Как се преодолява този стрес? На едното место ставаш шампион, другото също имаш отлични изяви. Всеки път, както се прибере баща му или като до него баща му, иска да се в него, да го дига, да се разнасят, да си говорят, да вечерят, да тропат по масата. Ама сега и ще така. Имаме други игри. Сега. Айде, да. Момче. Айде, мамо. Футбола едва ли е нещо различно, просто културата е различна. Успя ли да свикнеш там с живота? И Дубай и Китай са коренно различни, нали, с нашата култура. А в Китай храната е коренно различна. Обичаите са много... За мен е различен свят. Китай е много различен свят. Храната е
Изпадал съм така ситуации, които на мен ми правят лично впечатление, защото тук не сме виждали. По улиците е имало така барбекюта, като нашите скари, прино, както има кебабчета и кефтета. И аз така усещам миризма и викам, гледам опашка от 10 човека и ще се нареждам и аз на опашката, да видя какво толкова има. И като дойде моя ред, видях как пекат кокоши крака с ногтите, с всичко беше. И просто си изкарах телефона и те очакваха да си купа, но аз само снимах само и си тръгнах. Снимам, да. Така че в Китай може да видиш всичко от супер богати, така луксозни сгради и най-марковите така молове с най-хубавите стоки до другата крайност. До кошара някоя. Да, много, много, много е голяма разликата там, но те са и толкова голяма нация, че е нормално според мен. Очертава се да завършиш кариерата ти в Берое, а не ти ли се щеше да бъде в Локомотив Пловдив? По принцип съм легенда на Локо Пловдив, сега вече и на Берое, защото повече от 4 години играя за Стара Загора, подобрих рекорда с Берое. Но наистина с Локо Пловдив съм ставал шампион, 145 гола за Локомотив, мисля, че над 9 години за отбора. Със сигурност би било хубаво да завърша в Локомотив и това беше най-нормалното, още като си дойдох от Китай, казах, че искам да играя за Локомотив. Но така се стекоха обстоятелства, дойде нов президент, имахме някои разминавания, аз не съм злопаметен човек. Минаха вече доста години, откакто напуснах Локомотив и може би всичко е било за добре според мен. Може би това е, така ми е било писано, за да мога и да подобря рекорда. Не знам дали ако бях останал 4 години в Локомотив още, щях да имам шанса да стигна до този рекорд. Така че явно така е било описано. Със сигурност щеше да е хубаво да завърши кариерата си в Локомотив. Сигурно ти ще кажеш, ма в Левски едва ли са те канили, че там имат лоши спомени с теб. Имало ли е случай да преговаряш с някой от синия отбор? Какво е било? Имало е, да. Мари Стоилов беше треньор първия му период, не сега, а кога сега. Така че с Наско Сираков беше спортен директор, пак сега е президент. Имахме разговори, мисля, че след като се върнах от Дубай, но не се получиха нещата. Наистина имал съм продължение от какво ти казват, вместо толкова много да ни вкарваш, ела за нас. Ами да, случва ми се. Просто се случи срещу Левски така да имам най-много голови от всички отбори в А-група. Никога не е било с... казват, ти само на Левски искаш да вкарваш. А не, така се е получавало. Гери, гледаш ли футбол? Откакто съм с него, да. Преди това не. Интересно ли ти? Да, интересно ми е. Особено той като играй, нали? Общо взето само тогава гледам футбол. Изнервено ми е, притеснено ми е, ядосам се, викам. Когато беше с детето, ние си говорихме, че той вече след футбола гледа към бизнеса. Там на едно мнение ли сте? Общ бизнес? Ще правите нещо? Какви да. Идеи имате? Имаме цех за мебели, смятаме да го развиваме и в други насоки ще пробваме. Имаме едно мислене за бъдеще, което е най-хубаво. Разбираме се, с поглед даже се разбираме за всичко. Надяваме се да имаме късмет. След футбола и друго, така мога да кажа, че в футбола съм си успешен в моята кариера. Надявам се и след футбола така да имаме успешни проекти. Колко ще видим. Коледа е семейен празник. Сигурно сте си били около трапезата всички заедно. Нова година как планирате? На Коледа по принцип имаме традиция и ходим при родителите му в Свиленград. И бяхме там, приготвяхме с майка му трапезата. А на Нова година днес сме решили да се събираме с приятели вкъщи. Ти обичаш ли да готвиш? Да, обичам. Много обичам да готвя. Майка му ме е научила да готвя, между другото. Преди това не можех нищо да правя. Обичам неговите любими ястия да приготвям най-вече. Какво е то? Доста са. Свински ребра. Пълнини чушки. Пълнини чушки. Българската на кухня най-вече. Какво да си пожелаем за новата година, която идва, 2022? Аз единствено искам да пожелая здраве. Здраве на всички. След така
четвърта вълна и наистина в тежък период живееме. Пожелавам само здраве на всички. Всичко друго се постига с труд. Гери? Аз също. Да сме живи и здрави цялото семейство, родителите ни, всички около нас. И късмет през новата година.